В този видеоурок ще разгледаме годишното преизчисляване на данък общ доход с програмата и генериране на декларация по член 73 алинея 6 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица. За да се направи годишното преизчисляване на данък общ доход, трябва да е приключен месец ноември за съответната година и да са попълнени данните за изплатени заплати. Добавена е възможност за попълване на дата на изплащане на заплатата за конкретно лице от меню Заплати, Фишове, колона Дата на изплащане. Тук можете да попълните датата на изплащане на възнаграждението за личен труд на самоосигуряващо се лице или пък възнаграждението на лицата по договори за управление и контрол, в случай, че ги изплащате в месец декември във връзка с член 42 от Закона за корпоративното подоходно облагане, а на останалия персонал изплащате в месец януари на следващата година. В този случай облагаемият доход и съответният данък ще се отразят за тези лица в текущата година в справката по член 73 алинея 6, респективно данъкът ще се отрази в декларация образец 6 за месец декември. В зависимост от това в кой месец се изплаща декемврийската заплата, е необходимо да се избере един от двата варианта на работа. Декемврийската заплата се изплаща в месец януари следващата календарна година. Изпълняват се последователно следните стъпки. Преизчислява се годишния данък общ доход, трансферират се разликите в списъка за удръжка с код 080, попълва се таблицата за данък общ доход за следващата година в меню Основни данни, таблици, данъчни групи за данък общ доход, генерират се фишове за месец декември. Декемврийската заплата се изплаща в декември. Изпълняват се последователно следните стъпки. Генерират се фишовете за декември, преизчислява се годишният данък общ доход, трансферират се разликите в списъка за удръжка с код 080, повторно се генерират фишове за декември. За автоматичното годишно преизчисляване на данък общ доход се избира меню Заплати, годишно преизчисляване на данък общ доход. Показват се три страници. Данни за преизчисляване, служебни бележки за годината, справка по член 73 алинея 6. При първоначално стартиране данни за преизчисляване се показва празна таблица. Зареждането на таблицата става с бутон Попълване на данъчна основа и удържан данък. В списъка се показват всички лица, които към 31 декември са назначени по трудов договор или по договор за управление и контрол и за тях се изчислява данъчната основа и удържания данък на база. Първо, реално изплатените заплати за даденият месец, получени от лицето, а не от начисленото възнаграждение по фиша за този месец. Например, заплатата за месец октомври е изплатена в месец ноември, данъчната основа и удържания данък се попълват автоматично в съответните полета за месец ноември. Второ, когато декемврийската заплата се изплаща в януари, а декемврийският аванс се изплаща в декември, то сумата за аванса се добавя към данъчната основа за декември. При изчисляване на годишния данък общ доход, сумата от аванса се облага и се явява като разлика, която ще се трансферира в списъка на удръжките на код 080 – изравняване на данък общ доход за годината. При генерирането на фишовете за декември, данъчната основа в фиша се намаля със сумата на изплатеният аванс. В случаите, когато лицето има доходи от друг работодател, те следва да се попълнят в страница служебни бележки за годината. След като стъпите на лицето, в таблицата изберете таб страница служебни бележки за годината. Извежда се таблица, в която има един ред, зареден с данните за лицето при този работодател. С бутон Добавяне добавете следващ ред и въведете данните от служебната бележка или бележки, като в първата колона от този работодател поставите стойност Не. След това въвеждате единния идентификационен код
и наименованието на работодателя. В поле Код доход избираме един от следните кодове: 101 доходи от трудови правоотношения, 102 възнаграждения за полагане на личен труд, 103 доходи като морски лица. След това въвеждате останалите данни от служебната бележка. Тези данни са необходими за правилното изготвяне на обобщена служебна бележка за доходите по член 45 алинея 1 и алинея 2 т. 4 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица. При активиране на бутона Попълване на данъчна основа и удържан данък, програмата записва данъчната основа и удържания данък за тези доходи в съответните полета Данъчна основа друг работодател и удържан данък друг работодател за лицето от първата страница на таблицата. При наличие на доходи при същия работодател, които не са отразени в програмата, в случай че обработката на заплатите с програмата е започнала през течение на годината, те следва да се попълнят в страница Служебни бележки за годината, като добавите нов ред, като в първата колона от този работодател оставите стойност "Да". Ще се зареди наименование, въведеното наименование в основни данни, други основни данни. След това въвеждате данните за код доход, облагаем доход, задължителни осигурителни вноски и авансов данък по член 42 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица. При активиране на бутон Попълване на данъчна основа и удържан данък, програмата записва данъчната основа и удържания данък в съответните полета Данъчна основа до плащане и удържан данък до плащане за лицето от първата страница на таблицата. Във връзка с измененията на член 45 алинея 1 и член 73 алинея 6 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица, се изисква да се декларират определени необлагаеми доходи по член 24 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица. За целта в програмата е предвидена настройка на кодовете за начисления. В меню Основни данни, номенклатура на начисленията и удръжките, в първият раздел, таб Начисления към основна заплата, е добавена нова колона Код доход. Програмата автоматично попълва в полето Код доход стойност 107 за код на начисление 300 болничен ден работодател. За начисленията, за които в колона Данък общ доход има стойност "Не", е необходимо да въведете, изберете отпадащият списък, стойност в колона Код доход. Тук са изброени видовете необлагаеми доходи. Зареждането на данните за изплатените необлагаеми доходи се извършва заедно с зареждането на данните за годишното преизчисляване на данък общ доход в меню Заплати, Годишно преизчисляване на данък общ доход, с активирането на бутона Попълване на данъчна основа и удържан данък. Ако дадено лице е трудоустроено, в полето Облекчение за намалена работоспособност се попълва сумата на годишното облекчение за намалена работоспособност с положителен знак. Когато единият родител ще използва облекчение за деца, при попълване в полето Брой деца на броя деца, за които се използва облекчението, в поле Облекчение деца се показва сумата, с която се намаля облагаемият доход. За да се използва облекчение за деца с увреждания, в едноименното поле се въвежда сумата, с която се намаля облагаемият доход с положителен знак. Ако за дадено лице не желаете да преизчислявате данък общ доход, то се изтрива от списъка. Ако е необходимо да се зареди отново списъка на лицата, направените ръчни корекции се запазват. След като са направени всички необходими корекции,
трябва да се изпълни функцията за преизчисляване на дължимия данък общ доход, която се стартира с бутон Преизчисляване на дължимия данък общ доход за годината. Сумата от годишните данъчни основи се намаля с направените през годината лични вноски за допълнително доброволно осигуряване в общ размер до посоченият в осигурителни проценти и съотношения процент от сумата от годишните данъчни основи, както и с внесените през годината лични вноски за доброволно здравно осигуряване и премии, вноски по застраховки живот в общ размер до посоченият в осигурителни проценти и съотношения процент от сумата от годишните данъчни основи. В програмата за една отдръжка се посочва, че е за доброволно здравно осигуряване, като в номенклатурата на начисленията и отдръжките за нея в колоната Доброволно осигуряване се попълни стойност Доброволно здравно осигуряване. За да се отрази при изчисляването на данъка, се натиска бутона Трансфер в списъка за изравняване на данък общ доход за годината. Прехвърлените разлики могат да се видят от списъка на удръжките на код 080. Следва генериране на фишовете. При генериране на декларация образец 6, програмата определя дължимия данък за месеца, съобразно датата на изплащане на заплатите, въведена в меню Заплати, данни за изплатени заплати. Данъка за възстановяване се приспада от него, като програмата извежда пояснително съобщение в полето вдясно. В някои случаи се налага да се приспада данък няколко месеца последователно, например при използване на облекчения за деца. За тази цел е разработена нова справка от меню Справки, Справки за начисление и удръжки, Справка за данък общ доход, която да показва приспадането на данъка за възстановяване през месеците. Ще покажем как се изготвя служебната бележка за доходите съгласно изискванията на член 45 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица. Първо, когато служебната бележка се изготвя от работодател по основно трудово правоотношение. Бележката се разпечатва от меню Заплати, Годишно преизчисляване на данък общ доход. Избирате таб Страница служебни бележки за годината за съответното лице, след като сте направили годишното преизчисляване на данък. Тук с активирането на бутона Принтер можете да отпечатате и двата вида служебни бележки по член 45 алинея 1 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица за облагаемите и необлагаемите доходи, изплатени през годината. Ако служител представи служебна бележка за облагаем доход от друг работодател и е ползвал авансово облекченията за деца по член 22в и 22г от Закона за данъците върху доходите на физическите лица, то тук е мястото, където въвеждате данните от служебната бележка в новото поле Възстановяване на данък общ доход, параграф 2, алинея 7 от Закона за държавния бюджет на Република България, да въведете сумата на ползваното данъчно облекчение. Второ, когато служебната бележка се изготвя от работодател, който не е по основното трудово правоотношение или при напускане през годината. Бележката се разпечатва от меню Справки, Удостоверения декларации, Справка служебна бележка за облагаем доход и удържан данък. След като изберете съответното лице, на екран се извежда таблица с справка за това лице, откъдето посредством бутона Принтер можете да отпечатате бележката. Генериране на декларации за подаване на справката по член 73 алинея 6 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица. Справката се изготвя след като сте направили годишното преизчисляване на данъка. В меню Заплати, Годишно преизчисляване на данък общ доход, изберете таб Страница Справка по член 73 алинея 6. Тук са заредени данните на всички лица, които са получавали доходи по трудови правоотношения
през съответната година. Зареждането на декларацията става с бутон "Генериране на декларация по член 73, алинея 6". След извършване на действието, програмата извежда съобщение за броя на лицата, за които е генерирала декларации. Генерираната декларация може да разгледате от заплати декларация по член 73, алинея 6 от Закона за данъците върху доходите на физическите лица. Тук ще видите таблица с две страници. Първа страница – списък на лицата с списъка на заредените декларации и втора страница – декларация по член 73, откъдето можете да отворите и разгледате конкретната декларация за лицето, на което сте стъпили. Записването на файла за подаване в НАП става от бутона дискета, като от бутона малка стрелка надолу се появява падащо меню със следните опции. Запис на нетрансферирани данни. Записва декларациите, които са със стойност 0 в колона Трансфер. Запис на последния трансфер. Записва декларациите, които са със стойност 1 в колона Последен трансфер. Размаркиране на последния трансфер. Размаркира декларациите, които са със стойност 1 в колона Последен трансфер, след което отново може да ги запишете. Размаркиране на текущия документ. Размаркира декларацията на конкретното лице, на което сте стъпили. При избора на първата или втората опция, програмата извежда прозорец за избор, къде да се запише файла за подаване в НАП. По подразбиране се предлага папката на локалният компютър, където се записват декларации образец 1 и 6. След като направите избора, програмата проверява, валидира файла и извежда съобщение и рекапитулация на записаните данни, която може да отпечатате.